С отчет на дейността, който бе представен днес, стартират зимните четения на Регионалния исторически музей в Враца. Те са 33-ти поред и въпреки изпитанията през последните две години маркират една сериозна традиция за институцията. Говорейки за археологията, ние можем да споменем, че специално за тази годишните зимни четения са предвидени теми, свързани с археологическите проучвания през предходната година. Археологията е тясно свързана с събирателската работа. Всичко, което е добито по време на археологическите проучвания, естествено постъпва в фондовете на музея. Но тъй като през изминалата година имахме един изключително наситен сезон, мога да споделя, че става просто за цели 8 експедиции, които са реализирани на територията на област Враца. Чрез зимните четения ще бъдат показани резултатите на половината от тях, толкова са ни възможностите. Част от програмата на четенията е и разработка на специалист от Антропологическият институт към Българската академия на науките в София. Темата е средновековната лечебница и раждането на съвременната болница. Етнографите също са подготвили интересни теми. Те си имат една традиция в това нещо. Канатицата, за тях за нея ще разказва колежката Силвия Гарванска, а новопостъпилата, това ще и е, бих казал, прощапълника Александра Тодорова, ще представи тема за детското облекло. Нумизмата на музея е приготвила една тема за византийските фолиси. Тя си следва една своя линия, свързана с монетосечението и монетните открития в Врачанско. Разработки на специалистите от историческите отдели Възраждане и нова и най-нова история също ще запознаят аудиторията с интересни теми за бизнеса и историята на рекламата във Врачанско през 20 век. Въпреки пандемията, статистиката показва, че през изминалата година Врачанският музей има повече посещения от предходната, споделя Ганецовски. Държа да се знае в публичното пространство, че дейността на музея и на музеите като цяло не е свързана единствено с посещения и с експозиции. Ние имаме още събирателска, научно-изследователска работа, имаме освен експозиционната и културно-масова, която, апропо, е и най-ощетената от гледна точка на COVID-ограниченията. Ето, примерно, с настъпването на новата 22-а година, вече имаме отменени три занятия с ученици, три учебни практически ателета, свързани с историята, с археологията, с етнологията. Виждате как звучи интересно. Именно поради новите ограничения, които настъпиха и това, че са спряни учениците от подобен тип събирания. Зимните четения започват на 2 февруари от 17 часа и ще продължат всяка сряда до 6 април в малката зала на художествената галерия към музея.